Здравейте, любители на екскурзиите! Ако обичате да пътувате, да опознавате нови култури, техния бит, начин на живот, тяхната история, тогава пътувайте с нас, с Младежкото студио на БНП ТВ. Здравейте, пътешественици! Днес в предаването ще ви заведем из нашата прекрасна България. Нашата малка страна е събрала на своите 111 000 квадратни километра голямо богатство от природни забележителности с изключителна красота. Ще отидем до Крушунските водопади, Деветашката пещера, до Ловеч и до Къкренското ханче. Мой гост по темата е Нина Тодорова. Добре дошла! Добре заварила! Радвам се, че си тук и че ще разкажем на нашите зрители за нашата прекрасна България. Като да започнем от Деветашката пещера. Да, наистина едно изключително... Не всеки е ходил до там и ще бъде интересно да разберат повече зрители за Изключително за нея. интересно място и, за съжаление, малко познато на българите и на самите нас, така че вярвам, че на вашите зрители ще им бъде много интересно. Да, и аз така си мисля. Някакси да ги подтикнем да обиколят собствената си страна и тогава да пътешестват по света. Има какво да им покажем, определено в България. Събрала в шепите си толкова много чудни, прекрасни места и преди всичко наситени с много история. Ти си опознала цяла България, защото си екскурзовод и това ти е работата, да водиш туристите по най-така забележителните места на нашата страна. Да, това е моята професия. Аз съм екскурзовод, вече дълги години съм по пътищата на България. Дали всичко съм видяла, но със сигурност една по-голяма част от България съм я видяла и гарантирам, че има още много какво да показваме. Какво ти е мнението? Има ли така много хора, българи, които се интересуват да опознаят собствената си родина? Да. Любопитни ли са? Абсолютно много са любопитни, любознателни. В последно време, всъщност все по-често ми се случва да пътувам с българи из нашата страна и аз много се радвам на това тяхно желание. Защото да видят повече. Водиш и чужденци. Да, водя чужденци в България, в нашата страна, които остават очаровани. Очаровани от красотите и изобщо от историята, от традициите, от културата, която срещат и намират тук. Ами, така е, наистина имаме прекрасни неща, които трябва да се видят от всички и да се оценят от всички. И сте избрали доста интересна дестинация за днеска. Една от популярните за българите в последните 2 години, може би. Именно Деветашка пещера, Крушунски водопади, Ловеч. Това наистина е една от доста популярните в последно време дестинации за българите. Ами, нека да разкажем първо за Деветашката пещера. Да. Тя е интересно плато, място. Първо, това е един регион в северна България. От другата страна на Стара планина. Стара планина, която разделя на почти 2 части, северна и южна България. Деветашко плато по името на 9 селища, които са разположени в платото: Агатово, Брестово, Горско Сливово, Деветаки, Крамолин, Крушуна, Къкрина, Карпачево, Тепава. Намерението за целият този регион е да се разработи една наистина нова туристическа дестинация, Деветашко плато, със съдействието на Регионална туристическа асоциация Стара планина, в която да се включи целият карстов район като ресурс за развитие на екотуризъм. Кадри в момента виждаме от Деветашката пещера, изключителното биологично разнообразие. Пещерата е открита през 1921 година. Общата й дължина е около повече от 2 км, 2442 метра, ако трябва да бъдем точни.
в една от най-големите пещерни зали на Балканския полуостров, които се намират тук, с повече от 20 400 квадратни метра. Височината на сводовете, тези, които виждаме, ето сводът, всъщност тук в момента виждаме входът на пещерата, 50-60 метра е неговата височина. На около 15 км от град Ловеч се намира това така интересно, атрактивно място в североизточна посока от град Ловеч, разположен на източният бряг на река Осъм, една от големите ни реки. Доста внушителни са сводовете. Те ни отвеждат в една просторна зала с площ от 2400 квадрата. През левият участък от пещерата преминава едно малко поточе, което също в момента виждаме. Малко по-надолу от изхода на пещерата се влива в река Осъм. Преминава това малко поточе през централната зала. Интересното е разликата тук в температурният режим, който се получава в левият и десният клон на пещерата. Десният е доста по-сух и топъл. Входът му е на около 2,5 метра. Навътре се разширява този вход и прераства в кръгло помещение, известно като ултара. В тази зала, ултара, при разкопки на Регионален исторически музей Ловеч, са намерени доста интересни находки от времето на неолита. Големите размери на пещерата, осветеността и на една голяма дълбочина и възможността за отбрана са привличали хората от дълбока древност. Тук са намерени така части от жилищата на нашите предци, които са били изградени от дървен плет, намазан с кал и покрит с слама. В жилищата имало е огнище, както и разнообразни глинени съдове. Открити са и следи от различни погребения, характерни за различните епохи. Доста интересни други значими находки са керамични съдове с различно предназначение и украса. И нещо така много интересно, откритият печат от Родос върху дръжка от амфора, подобен е намерени в района на Ловешката крепост. Това са все доказателства, че обитателите в района са поддържали връзки с далечният егейски остров Родос. Откъдето било доставено кое? Най-сладкото, разбира се, виното. Ние българите си имаме традиции също и в тази област. Намерени са и различни монети в региона тук на пещерата. През 1950 година е използвана за съхранение на петрол. Точно така. В по-ново време пещерата е използвана за съхранение на храни от държавният резерв, така и след това за съхранение на петрол. Между другото в пещерата... Да, и ракетни установки. Ракетни установки също е имало. За дълги години пещерата е била засекретен военен обект. За съжаление, предполага се, че при цялата тази експлоатация за тези цели много от нещата са разрушени. Предполага се, че има още какво да се открива. Постаментите, между другото, все още си личат вътре при навлизане в пещерата, все още си личат. През 96-та година вече е обявена за защитен обект и за наша природна забележителност. Точно така. Сега, освен археологическите находки в пещерата, многобройни обитатели има в нея. Само 12 вида са защитените земноводни. И гущери, и тритон, гребенест тритон, и шипоопашата костенурка, която между другото е включена в световния червен списък. Повече от 9 вида прилепи защитени. Разбира се, това, което ни посреща на самия вход на пещерата, навлизайки в нея, това са скалните лястовици и гълъбите. Прилепите са изключително чувствителни животни към шумът и към светлината. Това е нещото, което ги дразни и понякога убива. И в тази връзка мога да спомена, че през 2011 година, ако не ме лъжи датировката, тук е една холивудска известна продукция,
се опита да заснеме кадри от пещерата, по-късно включени във филмът "Непобедимите две". Тогава наши еколози се вдигнаха на протест. Всичките прожектори и цялата установка, която беше направена там, беше изнесена и за съжаление на другия ден наистина имаше умрели прилепчета. Това са изключително чувствителни животинки, както към звука, така и към светлината. Дори с 1 градус, ако се повиши температурата на пещерата, това би ги убило, защото това така влияе на техният биологичен часовник. Да, но все пак филма "Непобедимите две" е сниман в пещерата, в Деветашката пещера. Няколко кадри, доколкото знам, са включени в самият филм. Така, тези, които са го гледали, потвърждават, да, че така, има кадри от пещерата. По-късно той беше преместен на друго място в България да се завършат снимките. Но факт е, че от 1 юни до 31 юли достъпът до пещерата е забранен. Точно с цел съхраняване на всичките обитатели. Да. Ами да, трябва да си пазим нашите забележителности. България е доста популярна като дестинация за снимки, за холивудски филми. Доста интересни и много места. чужденци оценяват нашата държава. Така е, но трябва да започнем и ние самите да започнем да си оцениме. Да. Целият регион на Деветашкото плато е осеян с множество пещери. Една такава, например, която тепърва също се разработва в целият този проект за популяризиране на Деветашкото плато като дестинация, е пропастната пещера Гарваница. Едно също много интересно място, но там е така по-скоро за любителите на екстремните изживявания, тъй като тя, както вече казах, е пропастна, което означава, че входът ти е вертикален. По метална стълба се слиза дълбоко в земните, така бих казала, недра. На едни 50-60 метра се слиза. Така много интересно, колоритно място, интересна е растителността наоколо. Там можем да видим по това време на годината дори цъфнали кактусчета. Нали, много така обаятелно място, но пак казвам, не трябва да се подценява местността, че я наричаме плато. Доста така екстремни преживявания биха могли да се случат там. През 60-те години е открита Гарваница, пещерата и самата местност така е наречена. Стълбите са монтирани през 80-те години. А как се стига до Гарваница? Ами така. Близо ли са една до друга? До Деветашката пещера, да, близо са, но вече все още това може би един от проблемите, че няма ясно обозначаващи табели за съответната местност. Тоест с питане между пътечките в околните села. Или с водач най-лесно. Или с водач е другият вариант. Опитен водач специално за там ни трябва, защото, както вече казах, наистина спускането в пещерата, която наподобява обърнат конус, т.е. върхът е обърнат надолу, т.е. наистина ни трябва един опитен водач. Да не разчитаме само на така и на собствени усилия, добра екипировка, подходяща за тези така стълби, които ни очакват там. Разбира се, оградени с парапети, за които хората могат да се придържат. И да не забравяме все пак да обръщаме внимание на така прииждащите други туристи, защото разминаването по стълбите е трудно понякога. Така че няма още ясни обозначаващи